Серхий Стаховски, Григор Димитров. Украинско-български двубой в първия матч за днешния ден. Здравейте, уважаеми зрители, драги приятели на тениса. Нашия най-добър тенисист ще открие програмата на централния корт в днешния втори ден в Базел. Последният турнир от серията 500, всичките ги предавахме тази година. Все големи шампиони. Тук 6 титли има Роджер Федерер, това е родния град на бившия номер 1, швейцарския маестро. Отново е тук поставен под номер 1. Най-долу в схемата е неговия приятел, сънародник и вече двукратен победител в турнирите от големия шлем Стан Вавринка. Двамата швейцарци са и най-големите фаворити за тази годишната титла. Естествено, нас най-много ни вълнува представянето на Григор Димитров. Срещу него талантливия украинец Серхий Стаховски. Кратки данни за двамата сега. На 29 години, 5 години по-възрастен от българина, 4 титли в кариерата, точно толкова колкото има и Григор, и около 4 милиона долара от наградни фондове. В момента 62-ри, но през 2010 година беше близо до първите 30 в ранглистата. 31-во място му е най-доброто. Малко лакатуши нагоре-надолу представянето му. Той имаше и известни отсъствия заради контузии. По принцип е един от много талантливите тенисисти. Изключително пъргав, висок, даже по-висок от нашия Григор, 193 см висок. Преди 2 години името му гръмна на Уимбълдън, когато елиминира 7-кратния шампион вече на Уимбълдън Роджер Федерер. Дебютант на този турнир. Тази година баланса му е 20 победи и 26 загуби. В момента 62-ри, но да не ни заблуждава това, Серхий може да спечели срещу всеки. Изключително талантлив, обича да играе сервис воле. Между другото, не случайно той сам посочва в биографията си, че най-много е харесвал играта на Патрик Крафтър и Пит Сампрас, двама, които играеха сервис воле през цялата си кариера. Ето и кратките данни за нашия Григор Димитров. На 24 години от Хасково, знаем. 4 титли в кариерата, от които 3 миналата година, и то на 3 различни настилки. 5 милиона 756 хиляди, това са му парите от наградни фондове. В момента 28-29 място дели, но миналата година беше достигнал до 8 място, топ 10 играч за гордост на българския тенис, за българския спорт, след като стигна до полуфинал на най-престижния турнир на тревата на Уимбълдън. Григор влезе до най-доброто си 8 място в света. Тази година баланса му е 30 победи и 20 загуби, което никак не е лошо, но ние сме свикнали да сме взискателни към него. Той така ни научи. Искаме всеки мач да побеждава, но това е спорт, който се играе всяка седмица на различни турнири, на различни настилки. Няма някой, който да побеждава непрекъснато. Разбира се, като изключим в момента непобедимия Новак Джокович, лидера в мъжкия тенис. Два мача са играли двамата помежду си, 1-1 победи. Виждате победата от миналата година на Григор Димитров в Букурещ. Това беше четвъртфинал, 6-3, 6-4 за българина. И след това Григор стигна до титлата. Иначе първият матч 2011 година, спечелен от Серхий Стаховски, 6-2, 6-4 на турнира в Майами. Но това е преди 4 години, тогава Григор на 20, а пък Стаховски е бил на 25. Видяхме и съдята на стола, един от добрите професионални съдии, Али Нили. Естествено, че има на всички турнири от категория 500 и ястребово око. 3 пъти на сет имат право несполучливо да обжалват решения на съдиите. Ако се стигне до тайбрек, прибавя им се още една възможност. От вчера вече имаме играчи достигнали до втория кръг. Схемата е пълна 32-ма. Вчера 4 мача, между тях и Рафа Надал спечели много тежък двубой. Почти беше загубил мача си срещу Лукаш Росъл, чеха, който го беше победил преди 2 години на Уимбълдън. Но Рафа спечели с тайбрек последния сет. Така Надал чака победителя от мача, който сега ще наблюдаваме. Живот и здраве, ако Григор спечели, ще видим втория кръг
между Рафа Надал и Григор. Това е треньора на Григор Димитров, към който се върна. Работеше преди с него. Знаем, че се раздели с Роджер Рашид. Имаше разни драми с ракета, от лично естество, но за тях прекалено много се пише. Мисля да не се занимаваме, да се израдваме на един хубав матч, защото и двамата са много технични. Могат да направят един чудесен спектакъл. За съжаление, в този ранен час се съмнявам дали може да се понапълни залата. Домакините ползват рисуващо художествено осветление, така че не може да видим колко е пълна залата. Кои стигнаха до втория кръг, освен Рафа Надал? Доналд Янг спечели в 3 сета срещу един от местните любимци, Хенри Лааксонен. Адриан Манарино, левичаря от Франция, също в 3 сета отстрани Виктор Троицки, един от силните сърби. И Доминик Тим, най-добрият австрийски тенисист, 22 годишният Тим, който вече има 3 титли и 3 от тази година. И той игра 3 сета и обърна матча срещу дошли от квалификациите холандец Робин Хаазе. Така, Манарино, Янг, Тим и Надал са вече във втория кръг. Сега ще видим и първия матч на централния корт от днешната програма. Да пожелаем успех на Григор. 2 от 3 сета са всички матчове. Настилката хард, средно бърза, твърда, с сервис започва Григор. За вас коментира Тодор Попов. Надявам се, че ще му донесем късмет с нашето положително мислене. Никак не е лек съперника, но се надяваме, че ще видим един матч мечта между Григор и Рафа Надал във втория кръг. Отличен сервис по правата, 30-0. Четиридесет вече. Гейм на 0. Смяна на полетата. Добро начало за българина. Сега ще видим и сервиса на Серхий Стаховски. Има хубав сервис, казах ви, че е и висок, 1,93. Интересното е, че играе много активно, понякога рисково, но има страхотен рефлекс. Най-вероятно ще играе активно, когато има сервис, т.е. доста често, особено на първи сервис, ще гледаме сервис воле. Закачи мрежата. Етима. Един аз и една двойна грешка за украинеца.
30-15. Много хубав ретур. 40-15. Обаче пак го измисли украинец. Взе като деми воле, слайс, бекхенд, дълбока топка по правата, стана трудна за Григор. Две топки за 1-1. И двамата играят бекхенд с една ръка, така че ще е красив този матч. 40-30. С по-голямо движение, по-амплитудно са бекхендите с една ръка. Друг е въпросът дали е по-стабилен, по-сигурен, според повечето специалисти. Когато държиш с две опори дръжката на ракетата, по-малко може да я въртиш с опасност да сгрешиш. Типично в своя стил. Едно от изпълненията, които Григор прави Deuce. още от малък, с китка по правата. Ето го това. Типично и за играта на Роджер Федерер. Сега на втори сервис, равенство. Мрежа и аут. Набра се Григор, нямаше нужда. Първи сервис гейм на украинеца и първа възможност за пробив. Net for service. Deuce. Не се получи ретура, равенство и пробива, значи не стана. Нов брекпойнт. Хубави дълбоки топки Advantage Dimitrov. на Григор и изтласка съперника. И това е пробива. Dimitrov. 2-0 за Григор Димитров. Отлично начало. Сега без почивка сервис за 3-0. Dimitrov leads 2 games to 1. Миналата седмица Григор игра в Стокхолм, един от любимите си турнири, където беше спечелил и титла. Миналата година не можа да си затвърди успеха. Бе победен от Бердих на четвъртфинала тази година в много равностоен двубой 5-7, 4-6, като след това Томаш Бердих спечели и титлата, и то доста убедително, като през целият турнир не загуби нито един сет. $30-0. 39. Преди да загуби от Бердих миналата седмица в шведската столица, Григор победи Филип Краинович, един сърбин, и известният испанец Николас Алмагро.
Уау! Фантастичен бекенд по правата. Изобщо не очакваше украинеца права. 40 love. 142 км в час от бекенд. 3 геймбола за 3-0. Forty 15. Game Dimitrov. Добро начало, първа почивка при 3-0 за Григор Димитров срещу втория по сила в момента украинец Серхий Стаховски. Знаем, че освен него и Александър Дългополов, може би до някъде от време на време появяващия се Илян Марченко, няма кой знае какви други известни украински тенисисти. Медведев преди време направи големия бум, като стигна до финал на Ролан Гарос. Той беше много близко там до победата, но това е преди години. Казах вече, че победителят от този матч ще играе с Рафа Надал, който не беше никак убедителен срещу Лукаш Росо от Чеха в първия кръг. Иначе матчът е в долната половина на схемата, евентуално от поставените най-близко до Григор и до Рафа Надал е Марин Чилич. Чилич има в първи кръг за съперник един от швейцарците, играещия за Купа Дейвис отдавна, Марко Кюдинели. Другата двойка към Чилич и Кюдинели са Теймураз Габашвили, руснака, и Леонардо Майер, аржентинеца, който също има един приличен бекхенд с една ръка. Сега начало на четвърти гейм, втори сервис гейм на украинеца, до тук 0-3. Ако беше докоснал топката, несъзнателно даже, Стаховски, точката щеше да е за българина. Хубаво смък на ретура, ниско в краката на налитащия украинец. Той си знае неговото. Независимо какви сервиси изпълнява, плоски, силни, въртени, независимо в коя посока, на първи сервис почти задължително си играе сервис воле. 40-15. 199 пише отзад. Това са километрите в час на сервиса. Гейм. Първи гейм и за Стаховски. 3-1 и сервис без почивка на Григор. Dimitrov plays 3 games to 1. Казах ви, че от поставените най-близко са Надал и Марин Чилич, иначе по-надолу схемата, понеже е в долната половина, Вавринка естествено и Ришар Гаске. Иначе всички поставени осмината са Федерер, Вавринка, Надал, Кевин Андерсън, Гаске, Иснер, Чилич и Давид Гофен, финалиста от миналата година. 15 love. Миналата година за шестата си титла Роджер Федерер точно спечели финала срещу Давид Гофен.
Не можа. Иначе амбициозно стигна до топката. 15 all. Много здраво подсича Григор бекенда си. Един удар, който е полезен за трева. И топката, както казваме, умира на тревата, затова и на трева Григор има титла за юноши от Уимбълдън, полуфинала му от миналата година на най-престижния турнир. Спомняме си и Цветана Пиронкова, че стигна полуфинал, четвъртфинал там на тревата с един не много използван от другите слайс форхен. Чудесен форхен тук по правата, 40-15. Плитък бе ретура на украинеца. 40-15. Въпросът беше как и къде ще атакува Григор. Много точно. Game Dimitrov. 4-1. С лекота и втора почивка в този матч. Dimitrov leads 4 games to 1. Какво предвижда програмата? През 2 часа са дадени часове, не по-рано от 19 часа българско време. Роджер Федерер с играещия за Казахстан руснак Михаил Кукушкин. След това, не по-рано от 21 часа, Ернест Гулбис и Джон Иснер. Матч, който съвсем наскоро го играха и изненадващо Гулбис победи Иснер, така че американският гигант има да си връща. Ето го 37 годишния Йохан Ортегрен. Има настроение на лицето. Сегашният треньор на Григор, той е от академията Good to Great. Nine. Това е украинския лагер. Серхий е женен. Има една дъщеричка на около година и половина. Григор ще е малък, на 24 години. Начало на 6-ти гейм. До тук 1-4. 15 love. Мълчат съдиите, но сервисът е малко съмнителен. Григор гледаше, но не поиска ястребовото око. Fifteen all. Втора двойна грешка. 15-30. Два аса и 2 двойни грешки до тук на украинеца. Хо! 15-40. Това е много голяма грешка, непредизвикана естествено, но една удобна, лека топка, където искаше може да я насочи и то по най-ниската част на мрежата я сгреши и Стаховски. 15-40, два скрити сетбола за българина.
Не е много трудна задача. Добре си застана в близост до мрежата украинеца. Рефлекс има, 30-40. но и на Григор. Ето тази топка вече му става страшно трудна. Тичайки успоредно на основната линия, много трудно се прави някакъв затрудняващ удар. 30-40 и това е топка за пробив. Deuce. Линия. Късметлийски втори сервис. И вече предимство. Топка за 2-4. Game Stachowski. Мина през 15-40, но се измъкна. Втори гейм за Стаховски. Сега без почивка. Сервис на Григор. 4 games to 2. На два корта се играе тук в Базел. Атака. Сполучлива. Love 15. На другия корт завърши един трисетов трилър. Финалиста от миналата година Давид Гофен едва ми измъкна матча срещу Андреа Сепи, италянеца. 3-6, 6-4, 6-4, така че втория кръг вече е и Давид Гофен. Той е в горната част на схемата, най-близо до Федерер, така че в един четвърт финал могат да повторят миналогодишния финал. 15 all. Доста амбициозно и неподготвен тръгна към мрежата. Тъй наречената комбинация Chip and Charge. Удобна топка. Григор се измести за силния си форхенд. Безпроблемно. 30-15. Четиридесет 15. И поне тук вече седми гейм завършва и изглежда българина доста по-стабилен, когато стане по-дълго разиграване от основната линия. Не беше лошо измислено. Григор има много хубава къса топка. На времето, когато става два пъти европейски шампион за юноши, всички, които са го гледали като по-малък, казват, че не е имало гейм, в който да е направена абсолютно недостижима за съперника къса топка. Много трудно. Браво, браво. Много смело, с всичка сила по правата. Хубав бекхенд на Стаховски. Равенство. Мрежата му помогна тук на украинеца, но пък и бекхенда му беше перфектен.
Този форхенд чудесен. Уоу! Смело, нещо, което рядко правят и най-добрите. Обикновено там си играе по-предпазливо, като втори сервис, малко повече странично въртене. Но явно Деглиор се чувства в добра форма, вярва си на ударите. 189 км в час този смаш, удар над глава. Топка за 5-2, предимство. Върна го много интелигентно. 5-2 на гейм вече от спечелване на първия сет. С нови топки ще се продължи след това, така че Стаховски ще брани сета с нови топки. Два полуфинала има Григор тази година в Бризбън в началото на годината и в Истанбул. Бризбън загуби на полуфинала от Федерер, в Истанбул от Куевас. Подари си наслада. Вземи вафла Хели с течен какаов крем от BG Line. Bulls.com, your digital world. Да поговорим за моето ново кредо. Смарт телевизор Philips. FinDesign, превъзходна картина с двустранен Ambilight. Android телевизор от Philips. Познаещ и интуитивен от всякога. Аз притежавам мечтата си с 5 години гаранция. От Зора и онлайн на zora.bg. Foul shot. Love 15. Съгласи се украинец. Погледна, не вярвайки, топката е ударила втори път до корта. Сега да видим. Не. Хубав диагонал, браво на Стаховски този път. Кара и силен и много дълбок форхенд. Равни 15. $30-15. $40-15. Гейм. Трети за украинеца. Сега Григор ще сервира вече за сета при 5-3. Dimitrov leads Falcons to 3.
Аут е този слайс. На втория корт започна още един мъжки матч. Филип Колшрайбер, германеца, играе с Ежи Янович, 203 см поляк. На 2 точки от спечелване на сета е българина. 30-0. Не се справи с ретура си Стаховски. 3 поредни сетбола за Григор Димитров. Прекрасен хубав първи сервис, гейм на 0 и 6-3, както много често се случва. В мъжкия тенис един пробив е достатъчен. Добро начало за българина, 6-3 срещу талантливия украинец Стаховски. Изкушение